Здравейте, хора! Днескашната тема ще е как действа силата на привличането. Това нещо, което ще го обясня, се отнася за всеки един етап от живота. И за връзки, и за взаимоотношения също се отнася. Така, почна да дам един от мои любим пример. Представете си вашата кола на мечтите. Да кажем, примерно, кола струва около 200 000 лева, а вие взимате около 2000 лева заплата. И решавате да съберете пари, като всяка година, примерно, събирате около 10 000 лева. Представете си колко много време ще ви отнеми, за да съберете тези пари, за да си купите тази кола на мечтите. Примерно, мисля, че около 20 години ще трябва да ги съберете тези пари. Ако взимате 2000 заплата и ако спестявате по 10 000 лева на година, около 20 години ще ви отнеми, за да съберете 200 000 лева и да си купите, примерно, колата на мечтите. Но да кажем, че след 20 години вече сте купили вашата кола на мечтите, която струва 200 000 лева. Отивате, купувате си колата, плащате си, палите ключа и решавате да се приберете към вас. Но по пътя ви звъни един непознат номер и ви казва, че сте спечелили същата кола от лотарията, примерно. И вие вече имате две коли. Обаче в един момент решавате, че две коли са много и не ви трябва точно две коли, една кола ви стига. И решавате да продадете едната кола. Коя кола ще продадете, според вас? Естествено, че вие ще продадете тази кола, която ви е дошла на готово, а не тази, за която 20 години сте събирали пари, за да си я купите. И ето тук как действа силата на привличането. Силата на привличането действа така. Колкото повече влагате лишения, време, усилия в дадено нещо, вие толкова повече се привличате в това нещо. Това също се отнася и за връзки и взаимоотношения. Колкото повече влагате средства, лишения във вашата връзка, във вашата половинка, вие толкова се привличате към нея. Това е един мой любим пример. Мисля, че ще ви бъде полезен в живота.